Здравейте! Тази нощ превалявания с грамотеви си престоят на места в централна северна България, а до сутринта и над крайните източни райони. В неделя прогнозата е за предимно слънчево и по-горещо време. Вятърът ще е доумерен, а в източна България и силен. Максималните температури в страната очакваме да са между 28 и 33 градуса. В столицата и във Варна около 28, а в Пловдив максимална температура 32 градуса. Ако утре сте по нашето Черноморие, не пропускайте Плажа. Но имайте предвид, че прогнозата е за умерен и силен вятър, който ще повиши морското вълнение до около 3-4 бала. Максималните температури там очакваме да са между 26 и 30 градуса, а температурата на морската вода е 23-25 градуса. В неделя на планините също ще е предимно слънчево. Вятърът е умерен, а в масивите от източна България, както вече казах, временно силен. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 14. Градуса, а на 2000 метра около 23. От понеделник предимно слънчево и все по-горещо време. Прогнозата е поривите на вятъра да оттихнат. Очакваме бързо и значително затоплене. Към вторник-сряда на много места в низините ще е горещо с максимални температури около и над 35 градуса. А към четвъртък и петък се очертава стойностите да наближат дори 40 градуса. Пожелавам ви приятна събутна вечер. Сбити ви!